Поредна подигравка с парламентаризма в България. Госпожо Матева, какво случи тази сутрин? Случи се сбиване между двама народни представители, единият от които е и заместник-председател на Народното събрание. Радостин Василев агресира срещу представител на друга парламентарна група ДПС Ново начало. Дори да изключим факта към кои парламентарни групи принадлежат двамата участвали в сбиването, самия факт, че това се случва в сградата на Народното събрание, международни представители, говори за едно много ниско ниво на отношенията тук. Пълна деградация. Ставаме ли се по-толерантни към подобни действия? Да, защото те не се случват за първи път. Това в настоящото Народно събрание вече е втори подобен толкова агресивен казус, така че нека да видим какво ще предприемат институциите. Представете си това нещо да се беше случило с някой от народните представители от партия Величие. Веднага, гарантирам ви, щеше да бъде арестуван. Двойните стандарти ги виждаме.